Здравейте хора, сега сме в Телевири. Ето. И... може би няма да видите. Линка, къде си му? И сега ще я проследим. Тук ли е? Обикновено тук си мушка. Сега остава само едно. Само едно място. Ето я как измива. Ой, кой си? Как си близка? Ще го сладко. Да, не знам. Пример ще ви кажа тази прекрасна палма. Ето, отблизо по средата и отдалеч. Ето, тук на различни растения. Ако искате да ви разкажа едно нещо. Ако знаете Майнкрафт, моля ви напишете в коментарите, защото аз си я играл от много време и вече съм я изтеглил. Моите приятели ме питаха, защото бях много добър. Ме питат какво правиш в Майнкрафт. Моля ви напишете, защото аз забравих какво съм правил. Някакви хубави неща там. И който спечели, ще правя един клип, който ще говоря само за него. И така, ако можем да поседим малко. Ето, може да видите тук горе. Там е много хубаво. Там, където расте моята стая. И сега да ви покажа, да си брат, който в момента в малко търно и може би няма да го видите. Аз съм снимкал на GTA с брат ми. И хора, това е моята къща. Ето ги телевизорчето. Преди имахме по-голям, обаче не знам защо. Боже, защо така прави? На телевизора не е така. Ето кафе машина. Ето един папеш. Аз в момента съм малко проблем. Ето ми ги лекарствата. Ето. Чакай, забравих. Ето. Тези ги изпих вече. Се обаче къде бях? Така. Ще съм го забрал. Хора, аз в момента снимам с моя таблет. Така че ще качвам на друг профил. Аз сам. Може и ти да качвам.